В оставащите ми две минути и половина трудно мога да изложа онова, което... Моля за тишина. Колеги вляво, моля, уважавайте колегата си. Аз чувам вашите разговори, не чувам говорещи от трибуната. Не бе, Волен Сидеров се разправя с твоя шеф, не ми давай на мен препоръки. Значи не цитирайте поименно, защото ще изброя половината ви група, господин Божинов. И какво да направя? Да продължите с изказването. Благодаря ви. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин вицепремиер, заданието, което сте направили към хората, които са писали закона, е тясно скроено, затова и закона не отговаря на своя предмет. Вие сте възложили като Министерски съвет анализ, който да ви даде отговор на два въпроса. Защо няма концесиониране при строителството на магистрали с използване на ресурс, който да бъде възстановен от експлоатацията на обекти, и защо не работи закона за публично-частно партньорство? Така зададеният анализ е предугадил и отговора. Няма прилагане на закона за публично-частно партньорство, защото е рестриктивен решива на избора на партньор. И няма строителство на магистрали на концесия, защото това не е регламентирано в закон. И понеже директивата, която търсите как да я вкарате в българско законодателство, изисква регламентиране на този предмет, вие цялата широка гама, регламентирана в член 18 на Конституцията, въвеждаш института на концесията, сте го вкарали в това как да транспонирате тази директива за строителство на магистрали на концесия, като отговор на цялата широка проблематика. Това ви е методологическото грешно подхождане към този широк проблем и затова резултата от това усилие предизвиква тези възражения днес в залата. В оставащи секунди искам да кажа, че резултатите от концесионната дейност в България са негативни, защото винаги до сега, както и сега, сме свидетели на неравностойно партньорство. От една страна са проработени в десетилетия и столетия напред работещи механизми на частни, групови, корпоративни и на чужди държави интереси. Те са нашия партньор на нашата държава при реализирането на концесията. И от друга страна, в лицето на държавното управление и държавните институции, и държавните чиновници, има хора, които не са изпълнили конституционното изискване при реализирането на концесиите да се отстояват интересите на гражданите и българското общество. Затова законите и практиките до сега винаги са насочени към тези частни, групови, корпоративни, чужди на България интереси, господин вицепремиер. За това и закона, и това, което ще последва, няма да е в интерес на българския народ, затова трябва да го оттеглите.